Здравейте, приятели! Здравейте! Здрасти! Аз съм Пет Сотака, Сентео Продакшнс, репрезент. Аз съм Дани Моралес. Аз съм Сефо. И ние сега, за да се включим в инициативата Мувембър, ще си махнем брадите, най-общо тен ще бъда аз. Да, и да подкрепим мъжкия месец. Значи намираме се при салон за красота Захир. Нашия приятел Коко ще помогне. Ще ни махне окосменията по лицата. Понеже не е малко. Не е хич малко. Не е малко. Ще заприличаме на бебета. Аз моето си го отглеждах за Коледа да изкарам някой лев като дядо Коледа, обаче и за жертвите. Да, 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 да. Мен малко ме е страх, между другото. Чукаме, никой не отваря, влизаме. Чукаме, влизаме, гледаме заключено. Ето го Коко. Той няма как да ми отвори, защото е в другия край на салона. Да. Коко, здравей! Здравейте! Ние ще си махаме брадите. Добре, ще ви махнем. Добре. Ще ви махнем, няма че ще ги махнем. Ще ги махнем. Да. С този касапски нощ ще бъде извършен. Това е браснач. Това е Иване. Да. Това е браснач се нарича. Всяко нощ се сменя, слага се отделно. Сега ще ви покажем. Добре, въпросът е боли ли? Не, не боли. А ще има ли много кръв? Надяваме се нещо, ако има много кръв, това означава, че трябва да спрем видеото. Момчета, аз съм част за лекаря, беше ми приятно. Аз ще се подложа. Аз предлагам първи да Иван, понеже има най-много брада. Да бъдем. И това го прави най-далече от кожата този нож. Не, искам да бъдем. Нека първо да бъдем морали са да пробваме. Все пак аз съм трети. Да. Пробваме дали всичко ще мине както трябва по-леко. Аз ще го върна. Трябва да го върнеш. Фигерато. Смешно ви е на вас, но после аз ще се смея, вие ще плачете. Или ти просто няма да смееш изобщо. Да, не се знае дали ще оцелеш. Стига да е така. Може да се смее много, ако да смееш много устата. За какво така сега стана? Това не може да седа пред тебе, нека да фана за ръка. Ти искаш да... Може ли гореш на кавлия? Да, не сега. Ама знаеш какво? Питам да отпълнаме в машинката, ако искаш. Както е по-безопасно, така е. Днес, тази вечер, ще подкрепиме инициативата, която е световна No Shave November. Моя колега Песо Така вече се подложи под ножа. Значи идеята на това, което правим в момента, е да се обръснем и да поддържаме мустак цял ноември месец. Защо го правим? За да може да се популяризира и повече хора да бъдат информирани за собственото си здраве, да можем да ги накараме тези хора да ходят да се преглеждат и да имат едно на ум, че здравето е най-ценното нещо на земята и в живота. И сега нашия приятел Коко ще ми тегли бърснач. Ти кажеш като прясно избръснат? Аз и сега влизам да се къпа. Има баня, видях. Има и кърпи. Човек. Бях обещала на майка ми да не се пръсна. Никога ли? Тя каза, че изглеждам зле. Завинаги ли? Да. Значи майката е така, ако ти каже, че изглеждаш зле, значи не се изглежда зле. Надявам се до 15-ти за участието с Тор да имам гледа. Няма как стане за 15 дни да пусне гледа. Той е декември. Няма до 15 декември. До 15 декември за 15 дена това врода. Само виж дали е на то. Това жертва трябва да направя повече. Искам да видя рибките аз. Там се видят мустак. Какво се забъркват? И
Може да го видите предварително с мустака. Преди... Помак. Искам да те кажа, че приличаш на... Не е на турчен, на циганин чу. Дялото Стефчо с кондиона. Как се фокусира? Ето тук отпред. Questa bottega che l'almeggia presto. La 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 la. That's where we're in the chaos, man. Oh, baby. Как се казваш, пропуснеш ти? Нас е кола. Няма да пропуснеш, няма. Не, няма да пропуснеш. Сядай, се сядай. Добре, сядай. Аз ще пропусна. Добре, сядай, момчета. Да, да, сядай. Няма да пропусна. Просто няма да пропусна. Просто няма да пропусна. Да го пропуснеш, мча е годник. Сега ти падна. Ти го сваляш, бе. Не ма сваля, бе. Аз съм фризьора на... Как се дига, бе? Просто не го натискаш до края. А не до край, бе. Дръпни се, бе, тук си ни вежда в фризьорството. Въобще, виж, виж как се работи. Значи, всяко нещо си има своето. Първо с машинката трябва да го видим, бе. Първо с машинката ще го видим. Това е малко притеснен в момента, ми се изглежда. Толкова достатъчно, да ти го дигна. Сигурен си, че можеш да ме обръзнете. Да, разбира се. Колега, така ще да ти даде. Да, добре. Иване, с този бастард знаеш как да работиш. Аз знам, че съм научен, не се притеснявай. Щеш, не щеш. Значи... Само не дигай много нагоре. Изтупвай, бе. Изтупвай машинката, бе. Виж, закръсна се, бе. Чакай, бе, момче, чакай. Аз, значи аз предлагам ние него да го направим. Аз мисля, че мога да... Директ. Той сам се справи по-добре, май. Чакай, директно не, по мустак. Не, ще го мустака не доби, бе. Няма директно по мустак ще го оставим, той да е готов направо. Да. Ето. Но си никъделен колега. Задръж да ти покажа как се. А, не му давай по-снаши. Не, не сега. Еми ти като ме висиш на главата, ме притесняваш. Задушаваш ме. Не. Да. Иване, имаме нужда от персонал, бе. Но почна си изкарвам хляба с това. Имаме нужда от персонал. Но, с те две леви ръце. Чакай. Ей, отслабни, бе. Чакай малко, защото е му космото. Не, бе, смешки. Ей, колко той разбра, че ми стана топ. Едър топ е тъп. Това се прави накрая. Няма, нали да ни ти задръстат хората, бе? Не, бе, то аз си... А, бе, това не се не разбираш, защото си фризьор. Чакай да му работя на тема, като... За нашия добър фризьор. Сега, пусти го да ляга. Пусти го да ляга. Сега да ляга. На моите години сега ще да ляга. Да, нека да легне. Нека да легне. Фигара тук, фигара там, фигара има кор голям. Не се пуска този космически кораб, бе. Мисля, че като говорите ще стане. Ето, чакай, чакай. Дай главата надолу. Това удобно ли? Да. На господина. Служи му. Антония. И така, да мухи. Така. Така. Чакай, това трябва да диша малко. Ще го задушиш, бе. Те не се задушава. Е, така. Така. Хубаво да отпусни, хубаво. Три минути. Три минути. Да, само три минути да наре. Оу, я. Само три минути. Да загрея. Да, само три минути да загрея. Сега го оставяме в топла вода да... В топла вода. Да втаса. Да втаса малко. Малко. След това продължаваме с това. Така. Подготви пациентът. Подготви много на богато слагаш по... Хабиш, хабиш. Хабиш материала. Ти ми го подготви, аз ще го... Стрелям. Чакай, бе, не мърдай, ще пореже, бе. Малко да не върга кръв, кръв да не върга. Чакай, аз ще... Пани синузит от този вятър. Май да, няма. Нека, нека да не ти лошо ли ти? Добре, давай, че няма нова батерия. Това е готово, бе. Това е готово. Чакай. Чакай малко. Тук обслужваме до край. Харесвате ли се, господине? Да, определено. Добре, защото ако не ще махнем и мустака. А, не, не. Така мисля, че съм добре. Всичко е наред. Малко. Разбира се. Сурня се. Добре, махни му това. Така. Махни му пилерин. Чакай, това се маха внимателно, за да не му таковаме. Ето. Така. Ето.
Ето. Честито. Честито. 15 лева ви е сметката. Плюс минус. Да, 15 лева, не така и малко си. Мале, ние благодарим. Ние благодарим. Ще много хубаво. Ни урезили. Елате другата седмица да оформим мустаците. Точно. Добре. Да елате другата седмица да оформим мустаците и да... Еми... Това е, не е страшно ли боли, даже е забавно малко, ако си го направите така. Малко ставаш грозно. Малко ставаш грозен вид. Обаче после ти порасва мустака и ставаш за жените и магнит. Да. Вижте, ако бяхте бръснари, ще ехме веднага да ви порасна мустата си тази. Както имам момчето в случай. Довиждане. Чао, чао. А ке бел вивере, а бай пиасере, а бай пиасере.